Здравейте, аз съм Ники и вие гледате канала Board the Game. 10 поредни шампионски титли на Германия. Звучи отлично, но ако прибавим загуба с 0 на 5 от традиционен съперник като Борусия Мьохенгладбах за купата и отпадане на четвъртфинал в шампионска лига от клуб с все пак по-скромни възможности като Вилярял, то тогава цветните нюанси от общата картина сякаш започват да бледнеят. Затова следва логичния въпрос. Беше ли успешен сезон 2021-22 за Байерн Мюнхен? Тъй като признавам и у човек като мен, който следи отстрани случващото се в баварския гранд, се създаде в последните месеци едно усещане за несигурност и за неяснота в баварския клуб, които просто не са му присъщи, не са присъщи на една изключително стройна организация, вътрешна йерархия. В Байерн всичко е подредено, за всичко си има принципи и правила. И сега изведнъж футболисти мрънкат за пари, като Серж Гнабри, който няколко месеца не постига договорка с ръководството за новия си контракт и предявява нови претенции. Роберт Левандовски, разбира се, това е най-важното, иска да напуска. Никлас Юле е поредният играч на Байерн в последните години, който си тръгва като свободен агент, и то именно защото няма да получи тези пари, които иска, и съответно ще премине в Борусия Дортмунд. И още какво ли не, нови попълнения от последните сезони, които търкат пейката, не играят достатъчно редовно, явно, че не са на нивото за Байерн Мюнхен. Така че проблемите се трупат един след друг. За всички тези теми, с интересно мнение, с любопитни разкази, изобщо за цялостната атмосфера в клуба, ще ви покажем в следващите минути втората част от разговора ни с Георги Попвасилев. Огромно благодаря за интереса към първата така, в която мисля, че добре обсъдихме с него казуса Роберт Левандовски. Ако не сте я гледали, трябва да го направите. Аз повече няма да говоря, давам думата на Жоро, като единствено ви давам насоката, че започваме с дискусия за това дали Оливер Кан и Хасан Салихамиджич към момента се справят, защото все пак те още са нови ръководни фигури за Байерн Мюнхен, или все още са твърде далеч от равнището, от величието, от авторитета на великани като Ули Хьонес и Карл Хайнц Румениге. Приятно гледане! Кан е в първа година като, нали, виш ръководител в момента. Той го определи сезона, нали, успешен до толкова, доколкото е постигната, не каза минимална цел, но ние сме шампиони за 10-ти пореден път, и това не е малко, и заслугата за отбора си е заслуга на отбора. Той каза в едно интервю пак преди броени дни, огромно е разочарованието от отпадането от Вилярял, това не го очаквахме. Това е сътресение, което извади на показ някои от проблемите. Нали, ако бяха минали с Вилярял, за да играят с Ливърпул на полуфинал, както нещата си бяха, целта щеше да бъде, тя е минимум цел, шампионска лига полуфинал. Да. Затова нататък и трека сметка. За големите клубове. А, така. Този потрес, който се получи от отпадането от Вилярял, извади на показ нещата, които в Байерн са проблематични. Проблематични са бекграунд. Имаш ключови играчи няколко, окей, те са топ, обаче няма конкуренция за тези ключови играчи. Тук пак се появява проблемното за селекцията на Салихамиджич в последните години. Значи играчи като Рока, като Бунасар, даже Забицър, който беше взет по желание на Нагелсман от Лайпциг, просто явно не става за Байерн, не може да пасне в цялата тази история. Значи това отдолу не създава нужната конкуренция за играчите в ключовите позиции. Айде, един Мусиала успяха да го измъкнат и да го развият, и той наистина е топ талант, върху който ще се гради и бъдещето на Байерн. Той за него се възлагат големи надежди да влезе в ролята, може би, на един Мюллер с годините, ако успее толкова дълго, нали, така добре да върви и да се развие момчето. Това се получи като проблем. Това беше проблем, който доведе до конфликта Флик Салихамиджич и Флик си тръгна, макар че според мен Флик искаше да отиде в националния отбор. Скандалите там бяха провокирани. Това си беше и причина. Да, това си беше и причина. Но Салихамиджич като менеджер продължава да бъде проблематична. Така, селекцията му, която е направила, има някои изборените имена, са все пак така и негови издънки. И още повече, че това са играчи, които в тежки моменти трудно помагат. Те влизат, имат някакви мачове, имат някакви минути, които събират, но, примерно, имат страшно дълги договори. Примерно, един Бунасар има 4-годишен договор, му е даден от Салихамиджич. Той седи там и си крутува. Връзва ръцете на Байерн. Добре, сега с Нагелсман има ли ги тези проблеми? Сега се очертава и се говори вече, че има леки проблеми с Нагелсман по отношение на селекцията за следващия сезон, защото според Салихамиджич основният проблем на Байерн тази година беше прекалено многото дупки, които се отварят в отбраната, и много голове, които се допускат.
Според Салих Миджич и според изказването, това, което медиите и журналистите в Германия събират и тълкуват, той смята, че с Павар, ако отиде в центъра, с Ниянзу, който трябва най-сетне да почне вече втори сезон, нали, има страшни надежди. Айде, едната година беше контузен постоянно, втората година почна по-малко да играе. Ернандес да мине. Да, Ернандес да мине в средата на центъра на отбраната. Това ще компенсира напускането на Зюле. Пускането на Зюле беше още един от проблемите на Салих Миджич. Първо го изпускаме от Байерн без трансферна сума. Той отива в Дортмунд, нали, за това, защото не му дават парите, които иска. Защото той не се чувства тотално оценен от цялата та. А иерархията вътре на Байерн е едно, но Зюле е много ценен поред това, което има. Зюле е много ценен сред съотборниците си. Той беше ценен като един от стълбовете вътрешно в колектива, във вътрешната иерархия. Не най-високо, но човек, която дума се слуша, ако се обади и каже нещо. Да. И имаш Опамекано, който беше взет като топ трансфер преди една година. И Опамекано целият този сезон така му се случи, че най-големите издънки този сезон, за които ти спомена, 5-0 срещу Мюнхенгладбах за купата, от 5 гола 4 са на Опамекано. Които такова. 4-2 от Бохум. Там Опамекано пак е в центъра на отбраната. Там Нагелсман също си виновен, защото решава, че ще смени схемата. Ще играе с 4, а не 3, 5 и така нататък, което не се връзва. Това са нюанси. И там издънката пак на Опамекано за два от головете. Още най-големите издънки са свързани някакси с Опамекано, за който този първи сезон в Байерн като 45 милиона, основен трансфер, много фактор в защита и така. Не е фактор в защита този сезон поне. Еми, че трябва да му го дадат, ама ще трябва май да вземат някой, защото май Нагелсман иска да се взима централен защитник и от тук е конфликт. Салих Миджич каза ти сега къде да взема пари, имаш си Опамекано, ако ще взима някой, така, освен това, Зюли го изпуснахме, освен това вземахме, ще взимат Графенберг и Мизрауи от Аякс, които са също... Което не е официално, ще да кажем. Което не е официално, но почти сигурно договорени. Сега, ако и това издънат с толкова сигурни договорени неща, ще стане грамаден конфликт. Добре, но сега искат и Лаймер. Т.е. продължава се ли Хемиджи да събира полузащитници? Той полузащитник Лаймер, Нагелсман си го иска от това. Той е разкрачен с Лихамич. Ко правим, ако Левандовски си тръгне, ако Левандовски остане? Ко правим, ако правим? Той знае какво е футбол. Така. И като си на такава позиция, си на течение. Добре, и де, търпиш много критика. Аз още детските си години, като съм гледал Ефенберг, Меме Чоу, Салих Миджич, сами Куфури, тем подобни футболисти, тогава Майк Байерн пък и последните 10 години не се говориш толкова за пари, за това футболистите колко взимат, колко взима, аз имам толкова, ти толкова. Защо сега изведнъж футболисти имат трибуна за финансови претенции? Да, Гумани за нея, взимат повече. Ами има един бивш футболист на Байерн, на Ливърпул, Диди Хаман, който има унищожителни критики, но много точен за някои неща. Това, което Хаман каза след загубата от Вилярреал, тя горчи много загубата, обаче дайте сега да видим проблема. Това идва от Хаман, нали, анализа, че има много ключови футболисти, които нямат конкуренция. И вика, като нямат конкуренция ключовите играчи в Байерн, имат време да почнат да мислят да искат още пари. Гнабри иска още пари, още не си е подновил договора, отхвърли една-две оферти и сега са му дали офертата, която той иска, порядъка да се говори на 17 милиона на сезон, плюс, нали, бонуси, които може да взима, но той още не е бил подписал, защото бил сърдит и бил не се чувствал оценен, тъй като били подновили договорите на Сане и на Коман преди него. Пак той е последно. А пък спекулации на медиите са, че Левандовски като чул, че Гнабри ще взима 17-19 милиона, а Левандовски в момента взима 22, той вика на мене, как така нямаме да дете. Той трябва да взима 35. А, така. Нали? И той бил сърдит. Нещо, бе, въобще това са вече, нали, в сферата на клюките. Очевидно, просто има големи мрънканици в цялата. Има и мрънканици по историята, по отношение на Кимих. Хаман го е формулирал, да, Кимих е чудесен футболист и израсна през годините, Кимих е лидер. Но Кимих, нали, със всичкия му офанзивен потенциал е прекрасен, но когато Кимих трябва да се жертва за отбора като на тактическа позиция шестица, тогава аз съм играл, той казва Диди Хаман, това е почти негов цитат, на тактическа позиция шестица играеш при 3-0 за отбора, така както играеш при 0-3.
иначе не ставаш за позиция шестица. Това е дефанзивният хал. Това е дефанзивният хал, шестица, не осмица. Кимих обича да играе осмица, ама като трябва да се жертва, ако Горецка беше дълго време контузник, Кимих трябваше да поеме тая роля, станаха някои други издънки, защото Кимих увисна там. Той си мисли, нали, за офанзивния си талант и за всичкото това. Да. Но както каза Хаман, и Кимих е проблем, нали, с това, че се прави той малко на специален и на звезда. Неговия договор е удължен, там той за пари не мрънка. И Горецка е удължен договор, и там нещата са ясни. Има няколко просто изключително ключови позиции, които в Байерн за следващия сезон не са точно решени. И сега, ако ги събере тия дефанзивни халфове, какво ще прави Нагелсман? Ще ги преквалифициран централни защитници ли? Той е тактически гений, ще ги измисля. Слушайки Жора обаче, се замислям, че май ситуацията при Юлиан Нагелсман изведнъж се оказва много деликатна. Защото, нека не се лъжем, през следващия сезон от него ще се изисква повече. Няма да се гледа вече с такова спокойствие на отпадане на четвъртфинал в Шампионска лига и без Байерн да стигне до домашен дубъл. Нещо, което се случва доста често и през последните 10-15 години. В същото време обаче май вече ги има първите търкания. Се получават и доста такива информации от Германия в последните дни между Салих Хамиджич и Нагелсман. И ако има разлика в вижданията, в мнението за селекционната политика, то разбира се, Нагелсман дори може би ще се замисли дали трябва да остане в Байерн и в следващите два месеца ще трябва да направи подобна преценка, тъй като от него ще се изискват резултати, а той пък може да не разполага с футболистите, които са му нужни. Ако няма централните защитници, които иска, то тогава най-вероятно игровия стил на Байерн няма да бъде пък също този, който Нагелсман би искал да вижда. Тоест, дали изобщо той ще бъде наставник на Байерн през следващия сезон, май също съществува като въпрос. А има достатъчно много клубове, които биха се възползвали веднага от ситуацията и биха назначили Нагелсман. Не мисля, че някой се съмнява в неговите страхотни идеи, в качествата му, дори и като мотиватор и най-вече като тактик. Но дали Байерн ще го изпусне? Да видим. Мене ми харесваше това, което правеше Нагелсман и като цяло сезона Нагелсман смятам, че не е лош. Нагелсман обаче в този сезон има няколко страхотни издънки. Не мога да си го обясна. Страхотна тотална издънка е 0 на 5 от Боруси Мюнхенгладбах, което, нали, окей, грешки са на Упамекано и на защитата, значи треньора си влачи последствия. Страшна издънка е първия матч във Вилярреал. Значи той очевидно в този матч и единствено в този матч могат да се видят неща хора, които гледат Байерн Мюнхен често и го виждат. Той от другата страна, за да изненада с нещо Емери, прави невероятни порази и се изненада сам себе си, смени позиции на Коман и Гнабри, окей, това го има, ама като не върви, върни ги обратно на тия позиции, на които отбора играе постоянно, нали, в цялата на история. Като видиш, че не ти върви от средата на терена някои неща, ами дръпни го малко, нали, тоя отбор назад. Все пак гост си, чакай малко в цялата ара, той може да го загуби този матч, крайна сметка, с 4-0. Минимум. А той го загуби само с 0-1, та надеждите му останаха. И втория матч го изигра чудесно срещу Вилярреал. Нали? Видя, че и накрая пак изтърваха нещата, вади Шернандеса, но той бил контузен. Те много доминираха, той реши, че може още нападатели да вкара. Не, той вкара Алфонсо Дейвис 5 минути преди края и на тая позиция. Той е офанзивен защитник. Сега, на тая позиция Алфонсо. И то като част от тройка, като ляво стояж в тройка. Добре да я прави тази смяна, когато дойде време за след 5 минути почват продълженията. Изчакай и направи тогава тази смяна. Искал да печели мача веднага. И даде има Алфонсо Дейвис по кризасата, Алфонсо Дейвис по човека, Алфонсо Дейвис току-що е загрял и после Ернандес бил контузен. Той контузен на 5 минути би трябвало. Свърши. Добре. Изпуснаха нещата, така че Нагелсман като цяло сезона му не е лош, но как и защо са причините за тези ужасни издънки, които тук трябва Бохум 2-4, сменяме тактиката изведнъж, те за този матч. Да, за първенство те не болят толкова, тъй като Байерн там все пак има предимство. Те не болят толкова, а ти като го издъниш тактически матч, ти като го издъниш тактически фонд, трябва си отговориш на въпроса защо го правиш. Нали? Той със сигурност си го е анализирал. Така че според мен, и не само според мен, Нагелсман е треньор с перспектива страхотен. Особено много се говори за много специфичните му методи на тренировка, където е трудно, даже за някои играчи на Байерн, това се твърдеше, нали, от някои медии, но не се разви много, че е трудно да му свикнат на някои. Да. Има някои откачени методи. Ето, всеки гений има малко откачени идеи. Последно с теб понякога си казваме, притеснен съм, не съм притеснен, ти притеснен ли си за Байерн в момента, заради всички такива леки неразбори, които сега не са много типични за баварския грант.
вътрешноструктурни, така да ги нарека. Не, защо да съм притеснен? Просто притеснен ще бъда, ако нещата се влачат. Аз съм за решение, ако трябва радикално, този да, но този да продължава, не. Без да има да, спекулации. Нали, за да се знае откъде се почва, да. На 1 юли или айде там на 1 септември. Има, този път трябва по-рано да си почна, защото заради така. Това световно прекъсването вече в септември в началото се играе Шампионска лига и така нататък. Тоест трябва до края на юли абсолютно всичко да е изчистено преди ДЦВ, къде е почнал трансферния период. И окей, да си почва Нагелсман наново. Това окей, имам го Левандовски и играя така. Нямам го Левандовски, не играя така. Нали? И който мрънка да се маха, включително въжи и за Гнабри. Значи, окей, като не си съгласен, де да подписваш, но тогава, пак бързичко, защото, примерно, един Кунку от Лайпциг трябваше отдавна да бъде купен в Байерн. Принципно положение. Още повече аз винаги те заяждам, Жоро, че Байерн купува всички звезди на големите си съперници в Германия. Ами откъде е да ги купи, за да може да се разправя с такива наглеци, като тези в Англия, твоето любимо отбор. Тук започва спора. Скъпи приятели, приключваме. Много благодаря на Жоро. Оставаме го да си прави емисията. Отдели с парите за Холанд и за други. Да. Тук приключваме. Как да се борим тук с тук вече влизаме в конфронтацията Англия-Германия. Тя ще продължи след като приключи това видео. Жоро, много благодаря. Пак ще си говорим на нашия канал. И за Байерн, и за Германия, изобщо за футбол. За нас е удоволствие, не само за мен, за всички, които ни гледат. Кажете ни в коментарите дали според вас се драматизира прекалено много около настоящата ситуация в Байерн Мюнхен или наистина и за вас създава впечатлението, че в клуба го няма обичайното спокойствие, на което сме свикнали, дори и хората, които не са привърженици на отбора. Вярвам, че много добре знаете как може да оцените това видео, дали ви е харесало или не, а може да оцените и нашия канал, ако станете наши абонати, за което, разбира се, ще бъдем изключително благодарни. До следващия път на Board the Game!